Два дни след предсрочните избори, държавният глава с първи коментар. От сега искам да призова политическите партии да не губят и ден. Нека не чакат да се завъртят мандатите и тогава да мислят как да съставят правителство. Ще даде ли време Румен Радев на партиите да постигнат споразумение? А партиите от новия парламент стягат редиците преди да влязат в преговори за бъдещата власт. Националният съвет взе решение, че Продължаваме промяната няма да подкрепи кабинет с мандат или участие на политическа партия ГЕРБ. Разказваме на живо. Нова вълна бобени заплахи, МВР и директори спорят. Трябва ли децата да се евакуират или не? Днес спирането на учебните занятия е в нарушение на тази процедура. Доналд Тръмп се изправя пред съда. Възможно ли е бившият президент на САЩ да се окаже зад решетките? Финландия стана 31-я член на НАТО. Русия реагира остро. А сдружението Цар Борис III в Охрид беше заличено от Централния регистър на Република Северна Македония. Добър вечер с Централните новини на Нова. Здравейте. Две денонощия след решаващия вод, с който избрахме 49-то Народно събрание, въпросите остават повече от отговорите. Втори ден, първият и вторият по резултат не дават официални изявления, но партиите в коалициите се събраха на закрити заседания, за да обсъдят възможните следващи ходове. В същото време президентът отсече. Трябва ни работещ парламент час по-скоро. Репортерите на Нова събират политическият пъзъл 48 часа след края на изборния ден. Първо към Мия Димитрова и Дундуков 2. Мия. Добър вечер. Президентът Румен Радев не даде конкретна дата, на която ще свика новият 49-ти парламент, но очакванията са той да изчака великденските празници, които са следващата седмица и след тях да свика първото заседание на новото народно събрание. Вероятно това ще се случи на 19 април. Дали това ще е датата, на която ще се спре президентът, ще стане съвсем скоро ясно, когато той издаде указа за свикване на новият парламент. Колкото до консултациите с парламентарно представените партии. Този път държавният глава намекне, че по-скоро няма да бави процедурата, както се случи преди месеци, и ще проведе по-бързо разговори с политическите сили. Призова ги и да търсят бързо формула за създаване на бъдещо редовно правителство, но ето и още. Изборите свършиха, а след тях идва и най-важният според президента резултат. Парламентът отново да заработи. Ние се нуждаем час по-скоро от работещ парламент, който да възобнови законодателната дейност и да даде устойчиво решение на политическата криза, като формира консенсусно мнозинство около ясни политики, цели и приоритети и излъчи устойчиво и работещо редовно правителство. Свикването на 49-то Народно събрание зависи от ЦИК. И в момента, в който изтече законово установената процедура и ЦИК обяви поименният състав на Народното събрание, аз веднага ще издам указ за свикване на Народното събрание. Вероятно, държавният глава ще изчака седмица, за да минат великденските празници и новото Народно събрание ще заработи след тях. А след това идва ред отново на консултациите с парламентарните групи. Този път обаче Радев намекна, че няма да бави процедурата. А вие как мислите? Трябва ли да дам повече време или не? Какво се случи, когато след миналите избори аз дадох много време, за да има най-сетне консенсус, да има най-сетне разбирателство, да се загърби тази остра предизборна риторика. Какъв беше резултата и особено претенциите към президентската институция, че какво? Президентът иска да управлява със служебно правителство, затова разтяга процедурата. И призова партиите. Нека да заработи Народното събрание, това ще бъде показателно, как ще се развива и рулетката с мандатите. Но от сега искам да призова политическите партии да не губят и ден. Нека не чакат да се завъртят мандатите и тогава да мислят как да съставят правителство. Още от днес
този процес трябва да върви. И аз вярвам, че партиите вече са в диалог, така че да търсят устойчива формула за съставяне на редовно управление. Диалогът според президента е нужен по редица теми. Новия държавен бюджет, приемането ни в еврозоната, приемането ни в Шенген и модернизацията на българската армия. Отделните политически формации вече стягат редиците си и изграждат стратегии за влизането в управлението. Какво се случва при ГЕРБ СДС? Въпросът е към Ивелина Николова. Добър вечер. Добър вечер. За сега, втори ден след изборите, от ГЕРБ СДС запазват мълчание за това каква ще бъде тяхната стратегия в бъдещото 49-то народно събрание, да направят опит да формират кабинет, редовно правителство с първия мандат, когато го получат от президента Румен Радев. Днес тук в централата на партията в НДК Бойко Борисов, председателят на ГЕРБ, имаше срещи с изпълнителната комисия, но за сега не се разкриват повече подробности за това какви ще бъдат бъдещите им стъпки. Вече дойде първият отказ от Продължаваме промяната да подкрепят кабинет с мандата на ГЕРБ или тяхно участие. И така в този случай Бойко Борисов и неговите депутати, които ще представляват партията, ще трябва да търсят 52 гласа, за да имат заветните 121 и този път да има правителство с мандата на ГЕРБ СДС. Ивелина Николова от централата на ГЕРБ, благодарим ти. Ръководствата на партиите в коалицията Продължаваме промяната Демократична България се събраха всеки по-отделно, за да начертаят пътя след това заедно. Но за позицията на втория, сега Ивомира Пехливанова ще ни каже се повече. Ивомира, слушаме те. Здравейте! Този следобед Националния съвет на Продължаваме промяната се събра на среща в столичен хотел. Близо 5 часа продължиха разговорите на ръководството, свързани с анализ на изборните резултати, както и взимането на решение за следващите стъпки на формацията от тук нататък. И въпреки, че първоначално беше съобщено, че няма да има коментар пред медиите днес, то след срещата на излизане Кирил Петков и Асен Василев бяха изключително кратки, но категорични. Продължаваме промяната няма да подкрепят нито кабинет с мандат на ГЕРБ, нито кабинет с участието на ГЕРБ. Ето и още. Националният съвет взе решение, че Продължаваме промяната няма да подкрепи кабинет с мандат или участие на политическа партия ГЕРБ. Националният съвет дава мандат на изпълнителния съвет да излъчи представители, да водят разговори по политики с всички парламентарно представени партии. Ние ясно обещахме на нашите гласоподаватели един нормален европейски живот, което включва честни и свободни избори. А на Карниградска се събра ръководството на ДСБ. Защо нямаше обща среща на Демократична България и на голямата коалиция с Продължаваме промяната? Това ще попитаме сега Наталия Герджикова. Наталия, скажи ни повече. Добър вечер. Намирам се пред централата на ДСБ на улица Карниградска, където днес ръководството на партията се събра да обсъди изборните резултати и да реши какви ще бъдат ходовете им след вота на 2 април. Дали има някакви взети решения и какви са те, все още не е ясно. Събрание ще имат и от Да България, които са част от Демократична България, но то най-вероятно ще бъде утре. Така се очертават още напрегнати часове, а може би и дни, докато коалицията Продължаваме промяната Демократична България излязат с обща позиция на съвместен брифинг и да кажат как виждат управлението на страната от тук нататък. Припомням, че новата коалиция между Продължаваме промяната и Демократична България останаха втори на тези избори, като разликата им с ГЕРБ е около 2%. Наталия, благодарим за информацията. Наталия Герджикова. Само БСП обяви официално заседанието на ръководството си и даде нарочен брифинг за медиите. На него Корнелия Нинова обяви. Планът за убийството на БСП този път се е провалил. Мариана Турманова проследи заседанието на Позитано 20. Мариана, здравей! Добър вечер. Като незадоволителен БСП определиха резултата си от изборите, който е по-нисък в сравнение с гласовете, които получиха през октомври. От Позитано 20 се чуха сериозни обвинения за заговор за саботаж между служебното правителство и новото обединение Левицата, което събра бивши кадри на БСП. Относно участието в евентуална управленска коалиция, Нинова заяви, че решението ще бъде в ръцете на членовете на партията. И беше категорична. Въпросът с оставката и на и на дневен ред. В основата на по-ниския си резултат от БСП видяха заговор. През цялото време се внушаваше, че БСП е приключила като партия. Е, плана за
убийството на БСП този път се провали. Основните критики за такъв заговор бяха отправени към служебното правителство. Планирано, организирано, подплатено с много финанси, с подкрепата на служебния кабинет. На много места областни управители, назначени от президента Радев, работеха за левицата. Бяха използвани държавни служители. Натиск върху хората от БСП да напускат БСП и да се присъединяват към левицата. Е, и какъв е резултатът от това? Левицата е под черта, а БСП успя да съхрани досегашния си резултат. Въпреки обвиненията, Нинова призова бившите си съпартийци. Наиграхте се, каквото можахте, навредихте. Отново подновяваме поканата. Върнете се в БСП. А планът за действие в 49-то Народно събрание ръководството реши да остави на членовете. След стартиране на парламент ще направим вътрешно партийно допитване. Как да се държи парламентарната група? Да влиза ли в правителство? Да подкрепя ли някого? Да стои ли в опозиция? Разговори са готови да водят с всички, за да им съобщят решенията на партията. Но първо ще изчакат ходовете на първия и втория по резултат. Като си победител, излез и предложи решение. Не три дена да мълчиш и да се чудиш какво да правиш. От Позитано признаха, че връщането на хартиената бюлетина не е довело до очаквания резултат. За новините на Нова, Марияна Турманова. Имаме информация от последните минути. Националното радио съобщи, че ЦИК ще коригира публикуваните снощи данни при 100% обработени протоколи. Причината за това е пропуснати са данни от 11 секционни комисии зад граница. Вероятно ще бъде коригирана и избирателната активност, която по сегашните данни е малко над 40%. Какво следва от тук насетне? Очаква се ЦИК да обяви поименния списък на депутатите в неделя, 9 април, и така да даде практически старт на политическата процедура. Освен указ за свикване на новото Народно събрание, президентът ще проведе и консултации с парламентарно представените партии. След това ще се пристъпи и към връчване на първия мандат за съставане на правителство. В случая той ще бъде в ръцете на ГЕРБ СДС. А ето и с какви позиции влизат отделните партии и коалиции в бъдещите разговори. Да погледнем едно сравнение на резултатите от 2 октомври и от тази неделя. Първо, в брой гласове ГЕРБ, СДС имат сходен резултат. Разликата е около 35 000 гласа повече тази неделя. Новата коалиция Продължаваме промяната Демократична България е събрала подкрепата на близо 620 000 души. Ако съберем механично резултата на двете формации от вота на 2 октомври миналата година, ето го пред нас, той излиза, че като коалиция са получили 73 000 гласа по-малко този път. При третите по резултат Възраждане има привличане на нови гласове, при това над 100 000 гласа. При ДПС ситуацията е почти без промяна. Ето резултата на Движението за права и свободи. БСП също запазват сходен резултат, но все пак губят гласове. 7144 гласа надолу. И на финала Има такъв народ, които този път събират точно толкова повече гласове, колкото да прескочат бариерата. 7570 нагоре. И още оказва се, че половината от устройствата за видеонаблюдение не са предавали на живо броенето на бюлетините след края на изборния ден в 20 часа. Това обяви пред Нова министърът на електронното управление Георги Тодоров. По думите му, все пак в различни моменти вечерта са били пуснати около 9000 камери. Какъв процент е това от общия брой? Глория Николова ще ни каже сега. Здравей, Глория. Здравейте. От 11600 устройства едва 6500 са предавали на живо броенето на бюлетините в края на изборния ден, което е малко над половината. 9000 устройства са били включени, но в сайта все още откриваме видеа с различна продължителност, някои от които едва по 6 секунди. Припомням, че дни преди изборите от Министерството обявиха, че очакват малък брой неактивни устройства, между 1000 и 2000. На този фон въвеждането на видеонаблюдението струваше на страната ни над 6 милиона лева. Час пик, около малко повече от 6500 излъчваха едновременно. То лайв може да се дължи на две причини. Или на слабо или липса на интернет покритие от страна на телеком операторите, или пък от страна на
неактивиране на самото техническо устройство. Какво казва закона в такъв случай всъщност? Закона мълчи. Беше възложено чрез последните промени в избирателния кодекс Министерски съвет да отговаря за техническото обезпечаване. Министерският съвет смятам, че се справи с този абсурден кратък срок. И в първия учебен ден след изборите нова вълна заплахи за бомби в училищата. Този път обаче темата предизвика напрежение между директори и МВР. От Вътрешното министерство упрекнаха училищата, които са евакуирали децата след тези заплахи, защото има нов протокол за действие. А директорите контрираха. Протокол при тях няма. Още от нашите репортери. Първо, Запрян Запрянов. Какво научи Запряне? Добър вечер. Около 50 училища са получили заплашителния имейл, а неговите автори поставиха и ултиматум. Или да взривят всички училища и университети в София, или да им бъдат преведени биткоини. Още преди обяд много от училищата затвориха врати за 24 часа, а директорите се оплакаха, че все още не са получили новите указания на МВР за това как се действа при бомбена заплаха. Малко по-късно последва отговор от Вътрешното министерство. Според ведомството, директорите са запознати с новия протокол и заплашиха всички директори, които решат сами да евакуират децата и да затворят сградата, без да получат изрично разрешение за това от полицията. Напрегнати лица. Безброй телефонни разговори. И тичащи към родителите си деца. След поредната бомбена заплаха, Ивайло идва в 119-то училище, за да прибере дъщеря си. Гледаме по най-бързия начин да вземем децата, защото никога не знаеш дали е реално или не. Според дъщеря му Ива, учителите действали бързо и инструктирали класовете. Първото, което направихме, беше да излезем. След 30 минути госпожите бяха получили съобщение да си вземем учебниците. Времето е студено, някои деца плачат, защото им е студено. В имейла, изпратен до 50 софийски училища, се искат пари, които да бъдат преведени в криптосметка. Отправена е и заплаха за стрелба. Една бомбичка да падне в двора на училището в момента, родителите ще ме разкостят, защо не съм реагирал адекватно. Затова директорът на 119-то училище сам взел решение да евакуира учениците. Няма правила, които да казват как се действа в тази ситуация. От МВР контрираха. Отново тази сутрин съм разпоредил всичките директори да бъдат запознати с тази процедура, въпреки че те са запознати. Според Тодоров, анализът на днешния имейл показал, че реална бомбена заплаха няма. Затова разпоредил учебните занятия навсякъде да продължат. И предупреди, училища ще се затварят само по преценка на МВР. Ако директорите на училища спрат самоволно учебните занятия, ще им бъде търсена съответната административна отговорност. Ще ни бъде търсена административна отговорност за нещо, което ние не знаем, защото в сутрешния час ние не знаехме и нямахме яснота какво да правим. Че директорите не са запознати с протокола, стана ясно и от позиция на Образователното министерство, според която протокола от колегите им от Вътрешното министерство е получен днес. Черно на бяло указания пристигнаха в училищата в късния следобед. Директори обаче видяха пропуски, защото там е описана единствено реакция при бомбена заплаха. За новините на Нова, Запрян Запрянов. Това ще бъде и темата на интервюто тази вечер след новините, но какво всъщност пише в новите правила за реакция при бомбена заплаха и кой носи отговорност за живота и здравето на учениците, докато полицията реши дали те да бъдат евакуирани или не? Иляна Шишкова разговаря с един от хората, които са разписали новите правила. Иляна, разкажи ни. Добър вечер. 3 страници и 25 точки. Толкова е съдържанието на процедурата за реакция при бомбени заплахи, която МВР официално повести днес. В нея ясно е записано, че директорите на училищата уведомяват телефон 112 за постъпилата заплаха и започват да организират претърсването на училищата за съмнителни пакети и забравени багажи. Това обаче не означава автоматично евакуиране на децата. Защо? Попитахме един от авторите на документа. Процедурата за действие при заплаха с бомба е разписана в правилник, без значение как идва заканата – по мейл, телефон, социални мрежи, хартиено писмо. Като след това би следвало да се подаде сигнала на телефон 112, като подробно се опише сигнала, подателя, профила му, ако има такива,
и самото съдържание, разбира се, на сигнала. Според един от авторите на документа, ключово важно е бързото установяване е реална ли е заплахата. А това става първо чрез претърсване на училището за съмнителни пакети. Което не предполага извеждане на децата в случая от училищата, студентите също, персонала и така нататък. След пристигане на полицейските екипи на място, ако не се установи такъв пакет багаж забравен, не се налага извеждане. И случаят приключва с подписан протокол от двете страни. Ако обаче заплахата се окаже действителна. Когато евакуираме, ние трябва да знаем къде е заплахата. И когато това е установено, евакуацията се извършва управляемо, т.е. децата, персонала не преминават в близост до опасния пакет. При оставени отворени врати и прозорци, децата напускат сградата с личните си вещи и идват сапьори, които да обезвредят съмнителния пакет. Трябва да предприемем действия такива, които да не позволяват да се реализира така наречения психотероризъм. Много директори не са сигурни как да разберат доколко сериозна е заплахата, докато дойдат униформените на проверка. Затова от МВР напомнят, че по закон те трябва да имат определени служители, които да реагират в такава ситуация. От 10 на 15 минути една училищна сграда при добра организация може да се огледа по етажи, да се види има ли нещо, няма ли, да се докладва това и да се уточни с полицейските служители, които ще пристигнат на място, така че да е ясно какво се случва. Няма безобидна заплаха, категорични са експертите. Всяка се приема за действителна, но без да се всява паника сред родители, ученици и учители. Лавинообразното нарастване през последната седмица те отдават и на недобра реакция на училищните власти. А днес се евакуираха и Пловдивско училище след бомбена заплаха. Предупреждението е отправено по телефона директно на 112. Сигналът е подаден тази сутрин за основното училище Димитър Димов. Сградата е претърсена от полиция и кучета, занятията са били временно прекратени, учениците са изведени на безопасно място, а извършителите вече са открити. Това, оказва се, са две момичета от 6-ти клас от същото училище. Заплахата няма нищо общо с писмото, изпратено до десетки столични училища тази сутрин. Организацията за сътрудничество и развитие с доклад за икономическото състояние на България. Страната ни се опитва да се присъедини към така наречения клуб на богатите вече няколко години, а днес стана ясен и срокът, в който може да влезем в организацията най-рано след 3 години. Добромир Николов разказва какви са препоръките, както и забележките към нас. Добромире. Добър вечер. Забележки, но и похвали. Това можем да прочетем в доклада на Организацията за икономическо сътрудничество и развитие. Забавяне на ръста до 2%, това подчертават те, че ни очаква на брутния вътрешен продукт, като подчертават обаче, че това е тенденция за цяла Европа. Съветват ни да повишим минималната работна заплата. Според тях тя е ниска. Също така съветват държавата да затегне коланите, за да няма проблеми с фискалната политика. Отчитат като плюс, че има добра банкова система, която е стабилна. Също така са предприети и стъпки за борба с корупцията. За България членството в Организацията за икономическо сътрудничество и развитие не се разглежда като карта за достъп в клуба на богатите. За България това членство е приобщаване към ценностите на организацията за свобода, демокрация, върховенство на закона, закрила на правата на човека, както и към отворена, конкурентоспособна и прозрачна пазарна икономика. Трябва да се овладее корупцията, защото тя има тежка цена. С това ще се увеличи производителността на труда. Има органи, които отговарят за откриването и преследването на корупцията. Трябва тя да се преследва на всякакви нива и на всички длъжности, за да има повече прозрачност и независимост на властите. И водещата международна новина, това е процесът срещу Доналд Тръмп. За първи път в историята, обитател на Белия дом, макар и вече бивш, ще се изправи пред съда като обвиняем. Ясен Дараков, включваме сега от Съединените щати с последните новини. Ясене. Наистина, само след броени минути ще станем тук свидетели на исторически момент, в който в тази зала зад мен ще влезе бивш американски президент, за да му бъдат повдигнати криминални обвинения. Това, което ще се случи на Доналд Тръмп, се случва на стотици и други души всеки ден, които са обвинени в такива престъпления, но никога преди това в американската история бивши на
настоящ президент. Той ще бъде де-факто арестуван, задържан, ще му бъдат снети отпечатъци. Не е ясно дали ще му бъде направен така наречения мъкшот. Снимката, която полицията винаги прави, когато някой е арестуван, според адвокатен Доналд Тръмп, той е най-разпознаваемото лице на тази. Така че няма нужда да бъде правена такава снимка, а има опасение, че тя може да изтече в медиите, което е забранено от закона в щата Нью-Йорк. Някъде около 2.5 местно време, което е около 21.30 българско време, очакваме Доналд Тръмп да влезе в съдебната зала, за да чуе официално обвиненията си срещу него. Те са около 30-34 и са свързани с фалшифициране на бизнес документи във връзка с парите, които неговият адвокат Майкъл Коен през 2016 година плаща на порноактрисата Сторми Дениелс, за да си мълчи за това, което Сторми Дениелс твърди, че е било сексуална връзка между двамата. Тръмп отрича да е имал такава връзка. Въпросът тук за прокурорът на Манхатън Алвин Брак е дали ще успее да докаже тези престъпления. В миналото те са били много трудно доказуеми. Имаме такъв пример с бивш кандидат на демократите за президент, но Доналд Тръмп със сигурност ще използва този момент за своята предизборна кампания за Белия дом през 2024. Тук зад мен са се събрали около 200-300, може би, привърженици на Доналд Тръмп и има и поддръжници и противници на Доналд Тръмп, които, разбира се, имат правото на своя протест, но всичко тук се случва мирно, въпреки някои ескалиращи остри думи между двете агитки, но като цяло е тихо и страховете за нещо подобно, каквото се случи на 6 януари 2021 година пред Капитолия, едва ли ще се случат. Въпреки това, кметът на Нью-Йорк предупреди никой да не прави бели в неговия град. Наясно сме, че може да има някои бунтари, които смятат да дойдат в града ни, но нашето послание е ясно и просто. Контролирайте се. Нью-Йорк е нашия дом, а не площадка за вашия неуместен гняв. Ние сме най-безопасният голям град в Америка, защото в Нью-Йорк се спазва върховенството на закона. Ясене, обясни ни, за да се стигне до този момент, означава ли, че са събрани до момента достатъчно доказателства за евентуална вина на Тръмп? Ники, всичко, което в България наричаме досъдебно производство, е приключило. Тук започва официално съдебният процес срещу бившият президент. В продължение на месеци той беше разследван връзка с това престъпление, след което събраните доказателства и свидетелски показания бяха представени пред гранжури. Това са обикновени американци, които живеят в Манхатън. Те са изслушали доказателствата, свидетелските показания в Нью-Йорк. Дори защитата на Доналд Тръмп има право да представи своя гледна точка, след което са гласували, че има вероятно извършено престъпление и са препоръчали на прокуратурата да повдигне обвинения срещу Доналд Тръмп. Това ще се случи официално днес и от тук нататък започва процеса, който ще се точи в продължение на месеци или може би година преди да чуем финална присъда. А адвокатите на Доналд Тръмп казват, че ще търсят всеки възможен пробив в обвинителния акт, за да го спорят. От Съединените щати, от Нью-Йорк, директно Ясен Дараков. Благодарим за това. Сега е новината за разширяването на НАТО. Финландия вече е 31-ят член на НАТО. Флагът на скандинавската държава беше издигнат в централата на Алианса в Брюксел този следобед. С присъединяването на Финландия, границите на НАТО с Русия се удвояват. Това е мощен удар срещу президента Владимир Путин, който остро се противопоставя на разширяването на блока. Така той оправда инвазията в Украина именно заради войната и заради опасения за собствената си сигурност. Финландия, която доскоро запазваше неутралитет, пожела да влезе в НАТО и това се случи по ускорената процедура. Финландия официално стана член на НАТО, след като външният министър на страната връчи документите на американския държавен секретар. Малко след това финландският национален флаг се развя пред централата на Алианса. До този момент Финландия и Швеция се придържаха към неутралитет, но след руската инвазия в Украина те избраха закрилата на член 5 от устава на НАТО, че нападението срещу една държава се смята за нападение срещу всички. С членството си Финландия ще получи желязна гаранция за сигурност. Член 5, нашата клауза за колективна отбрана, един за всички, всички за един, от днес вече ще се прилага за Финландия. Това означава, че ако Финландия бъде атакувана, всички държави членки, включително и Съединените щати, ще се притекат на помощ.
Това е наистина исторически ден, защото приветстваме Финландия в Алианса. Изкушавам се да кажа, че това е нещо, за което трябва да благодарим на господин Путин, защото той още веднъж направи това, за което твърди, че иска да предотврати с агресията си. Накара още държави да вярват, че трябва да направят повече за сигурността си и да отблъснат възможна руска агресия. След нахлуването в Украйна на 24 февруари миналата година, обществената подкрепа за членство на Финландия в НАТО скочи до рекордните 80%. Москва обяви, че ще бъде принудена да вземе ответни мерки. Финландия стана член на НАТО. Разбира се, всичко това създава рискове от значителна ескалация на конфликта, но няма да повлияе на резултата от специалната военна операция. Русия обеща да засили военния си капацитет в западните и северозападните си райони. Правителството на Украйна пък поздрави официално Хелзинки с правилния избор. Сега към Балканите. Официално и българският клуб в Охрид, Цар Борис III, беше закрит. Името вече официално е заличено в Централния регистър на Северна Македония с мотив, че предизвиква напрежение и нетърпимост в цялото македонско общество. Наживо от Охрид с още информация за това. Стоян Нешев. Стояне, слушаме те. Добър вечер. Ето така изглежда вече официално закритият български клуб Цар Борис III. Помещението е затворено, табелата я няма, тя беше счупена. Виждат се и следите от куршуми. Знаете, че този клуб беше неведнъж обект на посегателства, но сега вече той не съществува. Според македонските власти името е противоречиво. Според тях цар Борис III е бил съюзник с Третия райх и това е една от причините. Българските клубове имаха срок да сменят имената си, но те не го направиха. Ние днес потърсихме и председателят на този клуб, цар Борис III, за коментар. Той каза, че ще се свърже по-късно с нас. Знаете, по-рано по същата причина беше затворен, беше закрит и клубът в Битоля, който носеше името Ванчо Михайлов. Такава информацията на нашият специален пратеник в Македония. Стояне, ще Стояне. Благодарим. И на финала на емисията ще ви запознаем с едни хора, които се превърнаха в истинска сензация в часовете след вота. Става въпрос за членовете на секционните комисии, които ни разсмяха до сълзи, след като изгледахме записите от видеонаблюдението на бюлетините. И така, как се броят бюлетини, но без ток, с фенери. Кой е мъжът, който обяви, че до две години ще е тук в нова телевизия? Глория Николова ще ни срещна сега с лицата от записите. С главите надолу сме. Докато някои секции бяха буквално наопаки, най-лошото е, че тоя телефон на това не става. А други срещнаха технически проблеми, трети решиха да не разчитат на статив, а само на себе си. Утрик да знаете, че за заснимането допълнително пари трябва да се дават. От сега да ви кажа. Ръката ма заболя. Изгасна токо! Записвай! Да не ще запали, не майте друго. Два дни след приключението да броиш бюлетини на тъмно, разговаряме с Ангел, един от членовете на тази секция в Якоруда. Запали се един шнур на печката. И настана паника. То светна на таблото горе, то пламък излезна. Така им се е наложило едновременно да броят бюлетини и да гасят пожар. От общината си ни бяха дадени фенеричета, а всички други светлинки, които са като светулки, бяха от телефоните. И останал само въпросът. Тече ли запис? Работи ли телевизор? Може ти работи? Телевизори работили. Те ние бяхме 9 души. Мес да рече екрана си. Така бе. И от телевизора в Якоруда към този в Русенско. Нема гледате след година, две ще съм в нова телевизия. Гласът зад кадър се оказва на Илиан Георгиев. Как да се обърна към теб като здравей колега? Искам палата да работя. Член е на секция в село Полско-Косово, където няма интернет. Изобщо не е очаквал, че ще се излъчат и тези 20 секунди, качени в сайта. Нататък е много по-интересно. Какво пропускаме? Ни вицови се разказвахме, ама сега ти не са за пред камера. Имаше и черен хумор. И в Монтана дългото броене предизвика черен хумор. Виждаме се по график, спокойно, без паника. Някой ако припада, имаме две кофи, специално ледена студена вода. Всеки час откровенията под формата на смешки ставаха все повече. Моя глас стана като на Джоко Роси. Възраждане. Възраждане.
Това е безумно. Това само България има такива безумни. Сканираш бюлетините и да ги показваш и после да се преметаш 4 пъти под масата. Така видеонаблюдението се превърна в многочасов сериал в 11 600 серии или секции. Муцунка, муцунка! Муцунка, не муцунка! Чува ще е лапа. Сега е спорт и времето. После интервюто в новините останете с Нова.